И здравейте, здравейте. Чакайте, това е много силен. И здравейте, диваци, аз съм Милтов Дивака. Както виждате, съм се занимавал извън кадър да фармя. И сега ще ви покажа какво съм събрал. Сложих малко сняг. Да. Там съм хванал малко овце. Някъде оттам ги носих. Но за днешния епизод сме подготвил да започнем мост над реката. Това там ще ви го покажа после какво трябва да е. Имаме храна в себе си. Не, ще се отбием да взема храна. Да. Снега тук се разтопи. Ето е мината. Сега ще се кача нагоре. Здрасти, бебе. Да. Съм изфарнил. Снощи, вчера направих една голяма експедиция. Ето е вълната, която имам. И да. Това е. Смених си това на класик, защото ми е по-уютно. Не по-уютно, по-готино, защото така съм свикнал. Сложил съм сапенките и съм ги сложил да не растат. Са на обратната посока съм. Има две такива, добре. Сега да намерим къде са кравите. Ето това са кравите. Вчера ги изпуснах малко и затова съм сложил вълна, което ще оправим. Сега трябва да ги разводя, ако мога. Тази дупка ме дразни вече. Да, хора, това ще бъде храната ми за близките години. Със следващото нещо, което да ви покажа, там е свързано с моята мина в къщата, но сега да видите за какво става на въпрос. Не съм купала айрана и това, защото я направих набързо, инстинктивно. Тук е паднал гравел ли? Направих я инстинктивно набързо, защото се бях изгубил долу. И моментът на истината да ви покажа е ето това, което го купая. Тук има слаймчънг, но не знам защо не се спават слаймове. Може би трябва да го изкопая право нагоре, но не знам, тук убих 2 слайма. Намерите. И това е общо взето. Тук още не съм го оправил. Но трябва някакси да го оправя, защото постоянно се чупят светлините. Мога да го правя, ще му сложа стълби. След днешния епизода в сряда, го снимах вчера, както казах в неговия клип. Сега е сряда и снимам този епизод, който е за утре. Четвъртък, нали? И после сигурно ще снимам още 2-3 епизода за петък и неделя. За петък и събота. Няма да имам дни, в които ще си почивам да качвам клипове. Всеки ден ще се опитвам да има по един клип, който да гледате. Сега ще ви покажа къде си направих. Там, това мостче. Ще го бутнем. Пак лагва, не знам защо лагва. Тук даже съм си приготвил материалите. Малко повече стълби трябва да направим, но това сега не е важно. И ето това е мостчето. Там някъде намерих всички крави и овце. И натам някъде ловувах. Имаше много умрели, защото, нали, както знаете, има вълци в тези гори и ми беше по-лесно да ги ловя.
Не обръщам, няма да прибирам повече крави, защото трябва да им разширявам къщата. И да. Както казах в миналия епизод, няма да бързам да правя големи ферми в началото, но малко направих все пак е храна и трябва да се яде. Сега ще спим. Това селенче не може да замъкне от моята къща. Така че ще му сложа едно легло. Да не спи постоянно върху моето. Защото вече ме ядосва. Ето тук и така ще му го сложа. Така, трябват ми кости. Дано да стигнат. Май са ми добре. Щом една кост дава по 3, не че съм ми горе-долу добре. Махаме. Сложил съм го, за да не могат да растат едно по едно, защото не исках да го правя извън кадър. Опа! Ето ни е елхата. Това ще бъде нашата елха. Сега отивам да оставя тези работи. Ето но малко ще я поуправим. Сняг не съм фармил. Не знам дали казах. Защото след дългото копаене, ходенето на там, се изморих и просто излезнах от сервера и не съм влизал повече до сега. Сега ето тук на кравите ще им разширим малко това фермата, защото им е малка. Както не знам дали знаете, малките къщи хич не са уютни. Ета тук ще бутнем. Така ще направим. И ще го направим да може да се ходи изцяло от това място. Отивам да намеря още малко такива работки. Ето тук ще изсечем едно-две дървета. Може би съм изгубил половината крави, защото вчера гръмна крипър и кравите излезнаха. Както ви казах, правя някои от скучните неща извън кадър, някой в кадър и аз имам нужда да почивам и да правя нещо интересно, защото скучното хич не ми е по силите. Аз не съм много по скучните работи. Така, айде нека си обитяват господин и госпожа крави. Така ще ми разширим, нека си ходят тук. След този крафтинг ще ми трябва. Направя малко пръчки. Направя малко кола. Така. Ето тук. Пак лаква. Ето тук така и така. Пък ето тук. Ето с това ще сложим да си обитават. Честно ви кажа, аз на тяхно място тук щях да не искам да излизам. Имат си голяма ливадка, могат да стичат. Хайде сега, скъпи крави, да ви освободя. Това куче, ако мога да го махна, защото се бутате в него. Нали това човек май ще може? Не могат да го скочат. Добре, това мога да го скоча, ама не. Надявам се да са щастливи.
крави. Добре. Това са ни най-малкият проблем. По-големия ни проблем е как ще направим моста и дали ще можем да направим нещо по-красиво. То селянин порасна. Вау, браво. Нещо по-голямо и красиво и може да кажем по-хубаво. Защото... Ето ги слагам Бабъл. Този епизод сигурно няма да е кой знае колко дълъг. Но... Да. Вие, господине... Не, вие сте различен. Сега ще ни отворим менюто с трейдове. Но се питате, защо няма да взема тази вълна от тия, защото не искам. Ето тук може би мога да си направя малък уютен честрум, но това по-натам. Сега трябва да се занимаваме и да направим нещо коледно. И проблема е, че и аз не знам какво. Може би трябваше да го планирам преди да започна. Може би искате ли да опаковаме... Не, нямам достатъчно вълна, нямаме стигне до това. Те ще убия, защото само ми надуваш главата. Може би да направя някакъв малък подарък и в него да живеят кравите. Много ми е чудно какво да правим. Имаме 2 снежни топки, няма да ни стигнат за нищо. Опа! Нещо ми се струва тук. Няма да ви гледам. Аре бе, няма да гледам бе. Аре, влизам си в къщата бе. Сега ще си имаме малко вилиджерче. Дано. Малкото ми вилиджерче. Айде, влизай вътре. Майка му го роди и си тръгна, ега ти обичта. Тази котка ми напомня на една моя стара. Така, отиваме да правим мост. Преди да заснема следващия епизод, ще седна и ще си помисля какво искам да направя. Как ще го направя? Ще ми трябва много такова, що да цепя като асил. Задавих се. По тълхата ще направим подаръци със сигурност. Малки подаръчета. Но... така ще взема това и това. И ще отиваме натам. През това време искам да ви кажа, ако искате да не пропускате клипове, може да се абонирате за канала с камбанка. Ето така, по този начин. Да я щупите от пари. И едно от най-важните неща е да лайкнете
защото така помагате много и ме мотивирате да продължавам да снимам. Нищо, че скоро време сигурно ще се откажа, но такова е. Такива са времената. Няма на какво да снимам вече. Няма как да кажеш, аре да направим един влог. Няма как да го направиш. Нищо, че до сега не съм правил влогове. Няма как да кажеш, аре да снимаме нещо набързо. Защото вече няма с кой да снимаш. Например, да направиш влог, като преди в влога на Момин, както бях качил влог с колелото. Това вече няма как да бъде направено. Поради една причина. Коронавирус. И да, такова е положението сега. Не можем да имаме... Да беше по-яко да имахме... Къде се пада? Ето тук май. Да кажеш, шаре да ходим на училище, да се видя с приятели. Сега не може нещо да направиш. Липсва ми лятото, честно казано. Повече, защото мохове няма да им обръщам внимание. Защото можехме да излизаме. Сега може пак да излизаме, ама не много препоръчително и можем само вкъщи да седим най-добре. Затова никой не е такова. Няма хора по улиците. Да, само ви отекчавам. Пишете долу в коментарите, ако не забравя да ги пусна, защото на миналия клипът за вторник забравих да ги пусна и има моменти, които казвам, напишете нещо долу в коментарите, ако искате да продължаваме или такива работи. Но сега, ако не съм забравил да ги пусна, напишете предложения какво да правим. Защото на мен ми се изчерпват идеите. Това е само един строителен клип, нищо друго. И си говорим. Защото няма какво да се прави, разбирате ли, хора? Нямам идеи вече. Честно казвам, какво да направя. Ако вие имате, не забравяйте, ако съм пуснал коментарите, да напишете долу в коментарите какъв да е следващия клип. Какво да строим в следващия клип. Защото, честно казвам, на мен вече, както казах, ми са се изчерпали идеите. И честно казвам, нямам идея какво да строим. Както виждате, сега съм почвал да строя мост, който сигурно с времето няма да го използвам. И да. Ето подпорите са готови. Утахме се и сега сме тук. Сега ще почнем да правим този мост от началото, където ще бъде ето тук. Обаче това долу ще остане със сигурност. И натам с времето ще го бутна, за да мога горе-долу да се ориентирам как горе-долу трябва да изглежда този мост.
тук докато се издига ще бъде ето така. Но ето тук вече ще смъквам с едно надолу, за да мине подпората. Сега го махаме това. И слагаме отгоре. Нали, за да изглежда все едно наистина има нужда от тази подпора. Нали, ето тук, например, така ще го накажа, че ще бъде, за да покрива подпорите. Нали, после трябва да направя още малко стълби. Това го взимам. Правим бързи стълби. Не, всъщност, знаете ли какво? Моста ще бъде дървен. Не ме интересува. Няма... Тук-там ще има камък. Колкото да е по-стабилно, все едно, нали уж. Но искам да направя дървен мост. Не искам каменен мост. Много такова ми изглежда. Много каменните мостове са ми малко грознички, ама все пак това е Майнкрафт. Твориш каквото си искаш. Той, че са по 4. Така, този стак е така малко за стълбички. Така, да кажем. Половин стак стълби.